За да дадат ли се пролетните празници, Великден, Гергьовден, идва ред на агнешката дроб сарма, агнешкото печено и агнешката супа. Агнешката дроб сарма се приготвя най-бавно от трите, но е голям деликатес. За тази тук днес отделих един почивен ден. Успях да направя също и агнешка супа и агнешко печено, но тях искам да ви покажа по-късно. Агнешкият комплект включва бял дроб, черен дроб, трахея, сърце и було. Аз лично намирам трахеята за доста твърда и отстранявам от готвенето. Махнах и половината черен дроб, като го оставям за супа. Измивам обилно дреболиите и ги оставям да киснат в студена вода поне 1-2 часа. Във водата слагам по 3-4 супени лъжици сол и оцет. Прецеждам и след това в гореща подсолена вода с зърна черен пипер слагам всичко да кипне за 2-3 минути и изхвърлям цялата вода. При варенето на агнешките комплекти без черния дроб използвам кипнала подсолена вода с глава зрял лук, корен пащарнак, 2 резена целена, 1 морков и дръжките на магданоза и джоджана вързани на букетче. Водата я меря предварително да е поне 1,5 литра. Така приготвения бульон става много ароматен и вкусен. След около 30-40 минути варене на бавен огън прецеждам бульона. В отделен съд сварявам за 5 минути черния дроб и изхвърлям водата. Той се вари отделно. Оставям да се охладят агнешките дреболии и ги нарязвам на ситно. Нарязвам също на ситно всички зелени продукти. 3 връзки лук, 3 връзки пресен чесън, 3 връзки магданоз и 2 връзки джоджан. На джоджана махам стъблата, че са доста твърди, а и голяма част ползвам в бульона. А и да ви кажа, че за тази рецепта, колкото повече пресен лук и чесън слагаме, толкова е по-богат вкусът на дроб сармата. Особено важен е пресният чесън. 3-4 връзки от него изобщо не са много. Той много помага да се намали силният дъх на агнешкото. Също се отнася и до връзките магданоз. Колкото повече, толкова по-добре. Както може би сте забелязали в предишните видеа на канала в рецепти за радост, избягваме пърженето.
Предварителното пържене на продуктите не допринася на вкуса и не е полезно поначало за здравето ни. В по-модерната и щадяща кухня се пържи минимално и дори никак. Сглобяването на дроб сармата става бързо в самата тава, в която се пече, като се започва с ориза. Оризът се овава в мазнина около 100 мл, за да се покрие с нея изцяло. Оризът обича мазнина и без нея става воднист и разкашкан. Слага се всички сухи подправки и солта. Всичко се разбърква добре. Следват ситно нарязаните дреболи, дробинето, което излиза около 450 грама. И то се разбърква добре, за да поеме от мазнината и подправките. Слагат се и половината от нарязаните зеленики и се покриват с 4 чаши горещ бульон. Пече се на 220 градуса по средата на фурната около 20 минути или докато оризът започне да набъбва и да поема бульона. Изважда се от фурната, прибавят се останалите подправки и още 2 чаши бульон плюс 50 мл олио. Съотношението ориз-бульон е 1:4. Пече се сега на 200 градуса около 30 минути или докато бульонът е почти напълно поет от ориза, като междувременно се разбърква към 1-2 пъти във фурната. За заливката се слага 4 яйца с една щипка сол, разбиват се добре и за това помага и добавената сол. Разбъркваме добре киселото мляко, то е около 600 мл, слагаме лимон тузо на върха на лъжичката и пак разбъркваме добре. Прибавяме сол и една чайна лъжица сода за хляб. Изчакваме да шупне около минута и чак тогава прибавяме към яйцата. Една равна лъжица царевично нишесте, плюс една чайна лъжица млян черен пипер. Опитваме на вкус дали е достатъчно солено и изсипваме върху дроб сармата. Заливката се запича за около 10 минути до порозовяване на 180 градуса. Така приготвената дроб сама е прекрасна на вкус и на вид и се нарязва след като изстине. Ако се нареже топла, се губи формата на порциите. Но все пак тя се поднася топла, а не студена, по желание с кисело мляко за гарнитура. Наистина оха е прекрасно, страхотна е на вид, препоръчваме на всеки да си я направи, няма да съжалявате.
Надявам се рецепта да ви е допаднала. Харесайте видеото и се абонирайте за канала. Благодаря, че така гласувате за канала и за още вкусни и ароматни рецепти.